Хората, какво правите? И в днешното видео, понеже ето тук, сам отидах в гората. Тук има някакви пътеки натам и натам. Не знам нещо. Натам. Влезах оттам. Там. И сега идвам тук към гора. И се чуда дали ще се изгубя. Защото, между другото, тук не трябва понеже да е така. Не знам, тук поне идвах преди. Хора, там има къща. Там има къща. Хора, там има къща. Да се жертваме ли да влезе? Хора, там има къща. Според вас, хора, да влезе ли в къщата? Не знам. Че тук. Лаза! Здравейте! Понеже съм се сложила нещо. Е такова, където е като... Как да ви го обясня? Че да се... Мога да го опъваш и да го сгъваш. И е много яко. Е така може да си убера чаш. Просто с телефон. И пада телефона. Или после нямам телефон. И аз тук съм дойдел. Бос съм дойдел, защото понеже е жега и мен нямах джапанки, буквално си викам, аре бос да отидем в гората, само да не стъпа някакви стъпа. И тук между другото има рекичка. Не знам. Има рекичка. Е тук. Ето я там. И има някаква къща. Ей там. Има къща. Хора. Аз отивам и се жертвам. Рекичка. Здрасти, рекички, как сте? И тук, аре сте съм се легави. Не, аз няма да влезам. Според вас да влезе ли в тази къща? Аз понеже съм малко по-далеч, по-назад живея, по-далеч съм. И понеже не знам дали да влеза. Хора, представете ли си някой да е чисто вътре? Там пише вход. Какво? Мога да ви покажа, че отворен. Хора, наистина какво е? Не, хора, аз се тръгвам. Аз се тръгвам, защото там пише СОТ и там нещо. Вход за полицаи. Тук много не мислиш за ход за полицаи, защото аз си тръгвам, аз не мога. И там между другото има някаква друга къща. Искате ли там да отидем? Не, аз нямам ход. Нито аз, аз се прибирам у нас. Прибирам се у нас. Не, аз си отивам си вкъщи. В момента ще се прибера. Не, няма се прибирам. Не знам. Защото е така. Аз снимам заради вас. Защото къщата мога да е изоставена. Да е изоставена и да няма никой. Затова искам да влеза, за да видя дали има нещо. Но ме е страх. Наистина хора страх ме и не знам дали да влеза. Тук нещо на кръка. О, what the f... щипалка! Мамка му! Някаква щипалка ме охапа по крака току-що. Не, хора. Боли. Не съм хора, боли. Защо? Хора, това е ужасно, как се шиба. Знаете ли си хора, сами пада на телефона и така сега. Понеже не се чува никакъв звук. Мога да ви покажа къде живея. Ама аз съм малко по-надолу
Аре, други ден ще ви покажа. Аз съм много по-далеч от тук. По-далеч съм от тази гора. Извън гората има там, направо, нагоре и нагоре са още къщи и там живея. Мога някой ден да ви покажа къде живея. Трябваше да си взема обувки и някакви чехли. Защото... Не се много ме страх да влеза вътре. А къщата са доближавам се повече. Хора, там пише сод. Сега ще ви покажа лепенката сод. Според вас хората влезали, защото да сме. Тук сигурно живее някой кошарница. Ето, тук пише сод. Сод. Да влезали. Само ще видя. Има някакви хора там. Хора, верно има някакви хора. Между другото, там има път. Да, не знам. Аз ще ме поправя. Между другото, че нямам бенки. И между другото, там има някаква къща. И не знам. Тя е да си скъната. Има някаква къща. Да го разбера всъщност. Има някаква къща, но още не съм сигурен там дали ще влизам. Чече. Хора направо. И там е лекичката. Това съм аз. Скучая. И другите ми видеа, които скучая там, например, на дърбъра. Да, скучая си. И понеже нямах памет и не може да снимам. Затова ще ви покажа къде живея. На къде ми е посоката. Дойдех всъщност ето оттам. И не знам защо дойдех тук. Тук всички казват почти, че има някакви наркомани и ненормалници. И така къщата не знам на кой. И тук за последно видях, че има някаква изхвърлена мивка и тук има някаква пръст. Май, как ме буде всичко. Как ме буде всичко. И хора, как сте? Искам да дойдете тук. Ако ще чуете къде живея, може да се издам. Издавам си къщата. Манастирски ливади, Костински водопад. Ако знаете, Костински водопад, Манастирски ливади, там живея. И тук почти стигнах. Накрая. И натам. Понеже има много слънце, и не ми харесва как е слънце. За какво трябва тук? Само ще ви покажа. Ето там е улицата. И този път наистина ще влеза. Наистина ще влеза. Там, където. Хора, погледнете. Аз живея. Ето в една посока. Там. Има много слънце, май не виждате. Но там съм аз. И отиваме пак към тази гора. Аз съм там надолу. Има едни къщи. И там съм в една къща. Хора, след малко имам чувство, че някой ще ме отвлече. И за вас го правя. Не, че нещо. Добре, хора, аз влизам. Не ме интересува. Влизам.
хора. Видях някакъв... Не знам какъв е. Като го видях, лицето беше някакъв грозен. Чух нещо като трънкане или чупене. Хора, жертвам се, влизам, ще влезам, аз влизам, не ме интересува, влизам. Ако се чуете, каква е тази къща и аз не знам, наистина хора, пише СОД, пише вход за полицаи или нещо такова. Хора, ако вътре има полицаи, до тук съм, наистина. Затова. Хора, заради вас го правя. И се абонирайте за канала и пръснете камбанката. Имам 14 абоната. Моля ви, искам да събера поне 30 абоната. 30 абоната и ще качвам повече видеа. Наистина.